Аз осъзнах защо. Чуваш ли ме? Осъзнах защо моя скъпан телефон не прави хубави снимки. Много гола. А? Не, защото глупавото кълъвче се е избутало напред. И това, че се е избутало напред, му създава иллюзията, че има обект, който е наблизо. И аутофокус се опитва да фокусира на много близко разстояние. И затова го бърва. Защото си мисли, че предмет е, който снима много наблизо. И сега си сложих пръста просто тук на глупавия кълъв. И сега си снима чудесно. Тати, я служи на куката една кола, бе. Служи полицейската кола на куката. Не. Що? Да, много коли. Татко, а всичките ли коли имат кормило? Не. А, къде? Я ми покажи кормилото. Емеки, Има, да. А червения камион с куката има ли той кимики? Има ли? Има, защо ме лъжеш? Има кимики ми, да. Бяло кимики има. да. Ми да, ми. А Да. полицейската има ли кормило? Я отвори, виж, има ли? Махни капака отгоре. Тя не се отваря вратата. Отгоре капака трябва да отвориш. Има ми. И аз го видях, че има бяло кимики. Не искаш да го сложи? Сега ще го затвори. Дръж. Хайде, де. Готово. Готово. Браво. Готово. Кук. Кука, да? Я покажи куката. Ку. Закачи кола на куката. Не става ли? Защо не става? Става. Дигни леко капака и ще стане. Дигни колата и ще стане. Не куката, колата. Ай, така надолу куката. Айде сега дигни колата, виж. Оп, виж, че се закачи. Става. Куката, да. Куката дърпа колата. Сега в случая куката дърпа камиона. Пак. Много, да. Отвори вратичката, да. Я отвори на другата кола, на жълтата кола вратите. Е на тая, само тя има. Даже тя има човече вътре, а? Има някакво човече, бе, как ще няма? Виж, има човече вътре в колата. Мамо, много Браво. кула. Много кула, да. Много кула.